Какво ми се разтрепериха Мартин? Хайде, Първанов, още малко ще ги фанеш. Можеш? Можеш, Мартинче. Най-якото състезание! Добро утро, уважаеми зрители! Добро утро! Казалак! Казалак! Тоше! Здрасти, как е? Аз здраве, това. Къде си спял? Някъде тук? А, не, кума ми е тук и при него гарирах и... Че много хубаво. Ще джега днеска. Една ли вада с надъхани? Фрагове! Фрагове! Машини! Надъхани! Снимаш ли? Много ясно, че снимам. Така. Здрасти. Здрасти! Здрасти! Борис Първанов. Фото стига то. Ето ти. Готов за борката. Здраве желаем. Елка, добре. Обратно към Хиксел вървиме, ама ще гледаме се върнем. Стопих се, ама... Не. 97 сутринта. 97? Да, малко повече хапване. Кума ти пак те... Не, кума до вечера. До вечера вече влизам в категория 100. Със сигурност. Със сигурност. Баце! Добър ден. Здравей, желаем. Съм председателя. О, Топ състезателя. Да. хубава ивенче тук масовка, на адреналин, така. Машините от изтока. Ще ме прощаш съм с чувата. Некой чете. Нещо ми е едно на топорчено, едно такова, ама така трябва малко адреналин да има. Кое е финала? Само ми кажи докъде трябва да се съскам. До там ли? Къде сте, фракчета? Как е? Идам да те ударим, моето момче. Тебе по дефолт трябва да те ударим. Да, така е. Сега ако не ме удариш, не знам. Няма кога, бате. Няма кога. Ти ключа да има, за всеки случай е ключа. Ти ще отвориш на тук. Добро утро. Не му дай жокери, то ще! Значи той ще вкара в група, но ще е една отпреде. Имаме сделка. Да се напъче на бъра. И айде да загряваме. Мерси, успех. Ма в тази жига как се загрява човека, то направо... Ей, гледай какво писли. Направо ми поисках да извадим една въдичка. Опа, баце. Почти сме готови, не мога да заредим тук от 10 минути трака. Нали това беше колелото на малкия, бе? Това дете тук. Не. Не го давам фото с гател от другого мулти. Ооо. Масинки. Здрасти. Има интересни награди по трасето. Така чух тук Декатлона. Декатлона има там. 300-400 место. И там вече сме си ги написали малко инкогнито, защото миналата година ги брояха. Колко има преди. Ама не, това е чара, човек. Точно това е да има малко интрига, да спреш, да се направиш на оттепия. Тия пенещийски неща много така. Има си гъдал за всички, защото иначе там най-добрите са ясни кои са и... Трябва да има малко интрига за цялата колона. Значи първо тръгват байкарите и после тръгват енергото. Енергото. Виж какъв хубав лав енергото. Енергото? По принцип и аз караме байки, аз съм от енергото. В клуба сме 2-3 и много ми сипва. Ей, това е машина. Чакна два пъти като минали, за финала пак да стане. Как сте? Добре, супер. Само ковци. Че удариш ли категорията, а? Аз това гледам, че Рашко викам тебе, че те гони. Тук на равното дебелите пауъра. Всички с нормални велосипеди. Аз се търсим сянка. Усмихни се, бе! Тук са нахалните. Сте нахалните. Добро утро. Аз умело избягвам да състезавам с вас, че съм постигнал успех.
Я да дай само да седне малко. Бати откачаната работа, човек. Супер е, много е. Но... Земите са надигни. Какво ми се разтрепериха, Мартин? Да се надигне пясъка и да го удари по главата. Внимателно, моля ви. Да, бе, един месец почивка и гледай какво става. Трепери ме. 10, О. 8, старт! Айде, удри! Дай, дай, дай! Ама. Това пушилка, бе. Levo. Обърни се за снимка, не!
се минавам лекичко, да ги фанем. Добре. Ляво. Да. Ляво! Дай. Това е едно и също е. Как ще падне сега, бе, майка ти? О, то се скривило. Знам. Много се изкривил тегача. Играе така, бе, моето момче.
Давай, баце! Хайде, Първанов, още малко ще ги фанеш. Можеш? Можеш, Мартинче. Не умирай сега. Ако се завъртиме, може и да ги фанеме. Аха, разбрах. Сторимец и Дудовски отпред да ми се стори.
Не мога, бе, бате. Ако го виждах, да се отключат някакви чакри, ама не го и виждам. Аз съм натиснал. Тръгна. Браво! Смърт! Браво, баце! Малко остана, можеш и да го фанем, ама... Видех, че даде благодаря, аз едвам седех струята. Напинях, бяхме раздали малко повече хора. Малките се дебнаха. Ако не се дебнаха, може да го фанем. Ама от друга страна се дебна. Не, така трябва. Абсолютно съм съгласен. Напълно съм съгласен. Аз взех си за това, чакам Будовски да правим такова. Дипки. Взех си за това. Това ли не казваш? Моята. Извади късмет. Виждам, че има представители на бързите педали. Знам, че близо. Ще полием направо върху рамата да излезе. Първо вода малко. Дъркай малко с твоята ръка. А, не. Аз си помнах. Няма проблем. Имаме и капни малко имаме. Да, А малко проблеми с вода. Да. Това изглежда по-зле от мен, не? Пусни и долу, че там редовно си падам. Участваме на 24 часа маратон заедно. О, ама двойка или четвърка? Четвърка. Браво, браво. Ме надихни с Тодора да участват. Той, Станислав и Серж. Супер.
Утре Там аз много харесвам четвъртата, защото я оставя голям купон. Хвърля се една обиколка, дава всичко цели си, после 2 часа само подигравка. Ако има нещо, може да помагаме на теб. Как беше търсен? Добре беше. Хареса ми. Аз заиграхме се тук малко. Винаги може още. На язовира много ми хареса гледката, ама пулса беше много висок, не мога да гледаш. Разнообразието. Да, различно е, ама аз не съм доволен от колелото. Нещо трябва да му правим. Скоростната система не ме слуша. Кривим обтегач. То ми пада веригата и ми обгъва обтегач и аз го на ръце го изправя. Би ме? Но това от тия дребните точки. Нещо най-вече. Половинка. Ево, Има дава след него чак. Браво, господин Ама той ще го оправи, видя на камерите, че съм сапанал за сапане. Аз съм четвърти в групата. Аз съм трети. Откъде толкова дъртаци, тук не ми стана. Много е, 4 човека сме. Удари предела и тук. Ема така трябва, на макс. Той няма коморки, къде е Дончев? Къде е Дончев? Дончев, къде е? Ще да кара! А? Ще да кара! На Дончев един шамар от мене. Да го звъкна! Да? Най-якото състезание! Къде си е, машинки? Добре, ще намалих. Някой намали. Заше? И малките нинджи. Стигат си толкова бърз моето момче, що не вземе туриш една камера малко и ти. Така и така си първи. Еми, турия малко да видим какво става отпред. Защо така направихте? И какво да правим? Така си го направи трасето, лъзгал. Едната татуировка, втората татуировка. Хареса, добре. Вчера карали ли? Не, аз сутринта дойдох. Защо ме гони над гръб и да ме вика бягай? Не беше даже равно, да така. По едно време тук на пари габари викаме, аре бе, нали беше равно, бе, какво стана, бе? Малко подвеждаща информация, нали? Нищо. Добре. Супер беше. Бате Бог да ме, понеже видех, че имам много дебела сянка при тебе. Моля да кацнем за малко. Не знам, не съм го видял. Не закъсня аз. 9:15 вика Лукарово съм. Но сега ставаш утре, нали? Даже има двама след него. Категория. Подойдете в Приморско, се обадите задължително. Моята малката ви чака. Напанахте ли се? Задава се още двама състезатели с бясна скорост. Насе. Ама и за мекицата. Не беше баш толкова. Къде се Не, едно от завойче. Пак ли бе? Същото място ли бе? Какво става с тебе? Трети брат Градо. Браво. Ева, брат. Браво. Пробата успешна. 12-15. Ще да пием бири? Нямаш настроение нещо? Не го виждам цяло състезание. Проблеми нямаш. Сега като виждам, че е на 10 секунди пред мен, ме е яд. Не. И сега 10 секунди 10 секунди и сега само така да те боли, да ти е гадно. Толкова дето му са кани не може да. Щом тук не го ударих, къде да го ударим сега? Хайде, няма нужда да я тормозим. Да, на мене ми изписа, имате нов максимум. 193. Много бях на иглички. А уж е равно, бе. Плюс. Айде. Добре. Трети, защото не хъпнах достатъчно. Иначе ще са четвърти. Много си се возил ти, моето момче, усеща. Така си падаш. Ами едно време падах само на десно, сега падам само на лево. И се тук. Здравейте на всички! Първо искам да ви благодаря на всички, които уважиха нашето състезание. Благодаря на всички, които се включиха активно в организирането и направата на трасето. Има 3 човека, които се отличиха малко повече от останалите. Първият е Христо Златев. Следващия, който искам да поканя, е Николай Йовчев. Браво, Нике! И третия, но не на последно място, е Веселин Жилев. И благодаря, че сте в клуба. Браво! И нека награждаването започне сега. Първият при юношите, освен всички награди, получава и ваучер от пицария Маркони на стойност 100 лева. Поздравления за всички юношки.
Браво! Браво! Победител в категорията, както и най-бърз на трасето днес, Тодор Ангелов. Браво! Самики сам ли ще се награди? Следва малко корупция. Самонагради се, бе! За да не се притеснява, на първо място Николай Йовчев, клуб Лястовица. Браво! Браво! Иван Иванов на първо място. Пожелавам на всички, като пораснат колкото тези момчета да се състезават и да са толкова бързи. И победител в категория Грабел Ивайло Караманолев. Браво, Ивчо! На първо място Севан Хилс. Рашко Тодоров. Браво, Рашо! Браво! Снимки, фото. Браво! Най-бърз е бил Тодор Ангелов за 13 минути. Браво, Тоше! Къде ти останаха сили, бе, Тоше? Специална награда за пари педала. Най-бърза педалите била 200 доброва. 17 минути 13 секунди. Браво, браво! Специална награда за най-бързия в последните 4 километра. Много интересно това. Най-бързата лястовица Николай Йовчев. Лошо нема, бе! Най-бързата лястовица. Да обявим наградите на Декатлон за 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110 и 120 преминали през Декатлон пункта, които получават специални премии от Декатлон. Номер 77 Росен Рангелов. Номер 152 Николай Лютанов. Всички те получават специални награди от Декатлон Стара Загора. Специална награда от фамилия Кожухарови за най-бързите лястовички до 18 години. Поздравления за тези млади надежди. Браво! Третия номер е номер 43. Пица! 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 Благодаря. Специална поръка. Супер! Благодаря. Пица! За възпорядък да се наградят топ 10. Първи е Тодор Ангелов. Айде, Тоше. Втория Виктор Енев. Дай, моя, истински. Твоя истински. Да, мухабета, награждаване, всичко е топ. Година повече? Да, година повече. Обща снимка. Всички. Една обща снимка. Бати Бани! Селе! Магнус! Супер. Благодаря на всички. Всички клубови да се учат. Казанъчени как награждават. Няма как. Браво! Ево, до година. Пицата хареса ли ти? Със сигурност. Хайде, живи здраве. Хайде, Никит. Се чуваме. Веси.